Здравейте хора, днес ще играем на FC Mobile и Roblox и такива други игри. Нека да започнем с FC Mobile. Само да го намалим. Ето това ми е отбора. За сега печелиха в нов Village, някакъв нов Manchester United. Той 12 бил много добър. Имах 14 бона. И както се 404. И на втора, колкото и да съм малъж, най-моите джемс, вътрешна джемс, вече съм ги гледал. На предишно, втора, като стигаш на бляк. Всичко е изчерпано. Ако изкараме някакви 100 джема, значи нас трябва който да е възможно, Кейн да не се падне възможно, или към Реус, много някъде. Нека да започнем да играем. Съм си да Legendary 3 съм вече. Това мисля, че е много добре. И да прелищам. Както да е. Скриншотвам набързо. Има милиони видеа, казвам ви. Ахлеле. Чакай, ние сме по-добре. Срещу Аржентина ще играем. Барселона срещу Аржентина. Я да видим отборите. Тук 28-чка. Да, Роналдо. Аз си знаеш, че има Джао Феликс и Роналдо. Най-добре отбора. Първи. Как Роналдо ще вкара? Ако не е най-добре отбор, Аржентина ще ни бият. Два пъти гледа, това не е нормално. Моля да се. От 3 на 6. И от близко. Хакер, имаш. Добре, трябва. Нещо оставам. Айо, че ми е пъсано се върнах тук да е трябва да се предвидим как съм Надявам се да
следващия апдейт и да добавят точно картичка 120 и да бъде 125 overall. Ако бъде 125 overall, да апгрейднем с ранка point още. Ще бъде 130 overall. Това ще бъде много добро. И веднага паскаме на... Сум! Какво правиш? Детето ми! А ти. Мале, лагва на куче. Днеска е решил да лагва. 1 милион. Абе, ще пуснете ли топката, бе? Стил може да догоня. Топката ми. Атинот. Делай, Фернандо Силвия, към Гюриот, Семуно и вкарваме първия гол. Също ще да е втора. Това път само бакли, като е задна света. EA Sport. To the game. Whoa. Гличва. Нормално. Айде, втори гол. Казвам ли, че това не е? Шутингът и сега ще ви покажа тази. Айде бе, моя топка. Маляма, че са глухи. Маляма, че са глухи. Ево, че... Атинот, брат, атинот. Ево, какъв е тъп атинот. Айде бе. Не, аз просто искам. Ще се дам за един дрониче. 200-300 джана и ще ме направите. Давай, играй, не се прави на добър. Шо и сега е моят. Гледаш? Виж къде ти е слънчето, виж ме на ляпът, какво направи. Виждаш ли колко съм бърбатка? Виждаш ли как сега ще се обърна и как сега ще направя този изстрел? Гледаш ли това? Това е моят цвета нещо. Барселона срещу Реал.
Еще горячо. Темно 6 миллионов. Его кама игра отста. Темная игра Тайра. Не поверишь. Цилиндринка-то. Четвертый вышел цилиндринка-то. Это нет даже шар. 5 цилиндринка. Саминно. Она то и очень востребована. Что-то на супермаркете. Это много знаю, кама може по-зле. Гюрют, гледайте Гюрют, колко зле се справя. Вижте колко просто бавено. Естествено, това не беше много разпадано. Но full time, иначе ще ще направим 6. Фикс на утро ще направим фикс на... Ара бар срещу Рао. Вижте ли го? Да, 5 гола срещу Филандрин. Оп, пак ще спечелиме. Една игра ставаме. Това е отдавна екстра тайма. Я да го видим. Нещо хубаво. Ще чакам. Иска 20 минути. Няма приятели. Аз се чудите що. Я видим дали е имало някакви мачове. Няма естествено. Няма се мач. Daily Pick. Абе аз отдавна не съм отварял Daily Pick-ове. Бе, какво стана тая игра, че бъгва постоянно? Я имам 3,50, Я да отвориме 3 бачки. Ако ни ничи. Мазна. That one, bro. In school. Добре, 250. Пропуснахме. Ако сега даде 105 и 13, аз дали искам играта. 113 Вандерстар. Мечтаеме си. 113 Вандерстар. 113 Вандерстар. 110 ГК, вратяр. Това е нещо хубаво, което вече паква. Първото най-хубаво нещо, което паквам от тия неща. 110. Представете сега 111. Не ми трябва. Трябва да ми над 113 хора. Над 112. Вече нямаме.
Eventlere krijgen.